Паля, ще ме прощавате, ще ви помоля да не ме занимавате. И преди да ми се хвалите, че ставате, но учител няма как да преподавате. Паля, ще ме прощавате, ще ви помоля да не ме занимавате. Много ми ладва, бе, защо така? Аз много ще шумя, бе. Мързи ме. Мързи ме. То, я го изотве, ако не ни даде ножа. Не, бе, да ви даде ножа. То, Килите дават ми, бе. Окей, бе. Ще го скамна, бе. Ще го скамна, бе. Преди да ми се хвалите, че ставате, но учител няма как да преподавате. Вари тетрадката, в която се записваш, учиш се от хората, които после дисваш. Неблагодарник не дава, само иска. Викам се, то се бах ти егоиста. Минаш тънко, играеш ми насъчено. Не продължаваш, защото ще стане напечено. И няма смисъл да се преш на батър хари, защото положението е